върнахме се и защо се върнахме като пак ти заби. И защо се върнахме като ми заби? Това е уникално, но аз ще се тегля и може след скоро време да ми се опре, но ще видим кога. И ти паднате крака. И паднаха класните, които на брат ми да преписва. Ти си Гошо! Аз го пътя на пауза да саби, както виждали. Той клип ще го свърши. Този клип ще го свърши. И дами и господа, свършваме с първия клип, да се надяваме, че ви харесва. О, дами и господа, 2 на 1 финал, какъв обрат в двобоя! 2 на 1! Ти направо разви мечтите! Какъв гол, дами и господа! What a гол! Какъв удар гол, който излиза фаут, удара се в ено и за вратата! Това не можем да го повярваме! Той разби мои насашки мечти. И довиждане да сме харесали. Дано да пръднете кога стане края. Тя започва ли бате? Дано да стане края. Да умириш ти стата като. Колко ще да рестартираме. Компютър никога не ме изневеря. Той ти изневеря. Сега. Да, заби ми, не запроти нож. Но брат ми половин час и мислят не се оправи. Абе, пусни. Нера, задачи. Да спреш Майнкрафт. С Месенджери. Ко? Не. Ари хи, хо. Пинка. Се почакай. Everybody, бай. Извинявайте, дами и господа, с клип да го изтрета, това не е първия. И довиждане, може би. И дами и господа, изключвам миксера ми, който живее половин седмица. Няма половин седмица, не го слушай като е. Ей, така се изключва компютър. Не там. Попка. Няма да се запомня, ще гръмне да на буката. Други хора са влизали на този... Да. Да те изключил. Аз съм с клип. Какво е? Оттам. Къде човека? Те просто го изключи.